Колеги, днес ще разискваме въпроси, свързани с изработването на отливки. Това са подбрани въпроси с цел да може да си отговорите на някои всъщност знания, свързани с изработването на изделията от какво? От приборостроенето, от автомобилостроенето, от машиностроенето. И тъй като става въпрос за нови изделия, първото нещо, на което ми се иска да обърна внимание, това едно разпределение, примерно, за финансовият ресурс при производството на ново изделие. И когато се изработва ново изделие, аз ще започна отзад напред, винаги се залага една 15% на печалба, която се преследва, и това е всъщност ефектът, от която ще послужи да се подобрява самото производство, да се търсят някакви нови неща, и което е свързано с просперитетът на самата компания. След това ще имаме разходи за административни разходи, за търговски разходи, които са неминуемо свързани с самата реализация на готовата продукция. Те, както виждате, като дял не са чак толкова малки. Те са поне с 10% повече от печалбата. Но аз искам да обърна внимание на тези два вида разходи, които са едните разходи са чисто разходите за проектирането и разработването на самата документация. Тази документация, която трябва да бъде узаконена, за да започне това производство да работи. И точно в курсът, който говорихме, ние най-много сме говорили за проектирането на заготовките, за всъщност за направата на матриците и плансоните и щампите. Но когато бъде усвоен процесът, има един малък дял разходи в рамките на 5%, когато този процес от самият натрупан опит по изделието или стар опит, който сте имали, се генерира и се правят някакви нови проучвания и развитие, но развитие за самото ново изделие или нова продукция. Но това е неминуемо свързано с улесняването на производството или с подобряването на качеството на продукцията. И тези 5% съпътстват целият жизнен път на новото изделие. Те са винаги стимулират усъвършенстването на самата технология или най-малко влизат в проценти за новите капиталовложения, които са необходими да се правят процесът на работа. И най-накрая остава един немалък или всъщност най-големият дял от тази серия разходи. Това са разходите на самите производствени разходи. Те са 40%. Както виждате, това е едно значително перо от разходите, които няма начин да бъдат избегнати или намалени. Защото те са разбити тук малко по-долу на отделни съставляващи. Това са разходи за суровини и материали, разходи за индиректна работа, разходи за заводствени машини, за заводствено оборудване, включително и енергията е тук в тези разходи. И има 12% разходи, които се залагат като заплати на персоналът, който работи това ново изделие. И когато говорим за ново изделие и най-вече за заготовки за внедряването на ново изделие, ние не може да не споменеме самата производствена система и да посочим този модел на производствена система, където на входът на системата стоят инженерните материали, а на изходът на системата стоят крайната продукция или крайният продукт. И който се състои в възли, в изделия, в отделни части, зависимост от това дали
каква е продукцията, която излиза от заводът или от компанията. И тук в тази обща система, обща свързана част функционират какво? Функционират производствените процеси и асамблиращите процеси, тези, които процесите на монтажът. Но за да може да се получи това производство, в него отделно има елементи на самата производствена система, която изработва частите, системата, която поддържа производството за изработването на частите и системата, която контролира качеството. Така че това е една сложна система от елементи, които функционират. И за да може да се говори за завършеност на операциите, ние няма да разгледаме в нашата лекция днес въпросите, свързани с механичното обработване, което най-често се нарича стружко отнемане. Всички операции, методи, методики на обработка и специален софтуер, който съм ви приготвил, ще го разгледаме в трети курс, когато отново ще концентрираме вниманието си само върху тези въпроси. Но тук днес само съм маркирал какво? Струговането като технологичен процес, като технологична схема, пробиването като технологична схема и фризоването като технологична схема. Значи, струговането е за обработка на ротационни детайли, светловането е какво за пробиване на отвори, а фризоването е за обработка на плоски повърхности. И какво? Винаги има инструменти, които са дадени в сиво. Има заготовки, които се обработват. Те са дадени в оранжево или кафяво. И тук, когато се разглеждат тези процеси, още сега искам да ви кажа, че най-важно е да се отговори на въпросът кой осигурява основното движение, и това основно движение се извършва най-често или от супортът на работната машина, или от самият инструмент, който и къде сега всъщност какво? При струговането основното движение, въртеливото, се извършва от супорта, а спомагателните движения или допълнителните движения се извършват от самият инструмент. А при какво? При фризоването основното движение се извършва от инструмента, който движи какво? Който също се движи от машината. И така. Нека да видим все пак едни такива основни полуфабрикати за получени от металургичното производство, първоначално, за които вече сме казали няколко думи. Това са какво? Блумите, слябите и така наречените прътови заготовки. Пръти, най-често пръти. От тях какво? От тях се получава прокатът какво? Квадрат. От прътовите заготовки се получават валцовият прокат сортов, който е какво? Най-различни напречни сечения квадрат, кръг, шестостен, включително и винкил се получава от тази заготовка. А от блумите се получават по-специални, така наречени фланшафтови профили, които са с силно изразена шийка, и тук деформацията преминава на много повече етапи на деформиране. Най-елементарен е процесът или най-малка е промяната всъщност, не точно като деформация, като форма, е на слябите, от която се прави така наречената листови ламарина, която може да бъде горещо или студена валцована ламарина. Ето, тя може да студена валцовната ламарина най-често е навита на руло. Но, за да може да си отговориме как се получава тези блуми, сляби и прътови заготовки,
трябва да си отговорим на въпросът как се добива самият материал. И самият материал, за който страшно много говорихме в предишните лекции, ние говорихме откъсначно за чугунът и стоманата като такива едва ли не малко абстрактни понятия. Сега какво ще кажем нещо и за самото производство. За самото производство първо се добива чугуна и чугунът се добива в така наречената висока пещ, която работи на непрекъснат принцип. Тя е с гигантски мащаби, значи през този улей на всяка минута излизат някъде по 7-9 тона чугун, този, който е по-ниският отвор. Това е по-ниският отвор. През по-високият отвор 60% от значи, тази част излиза под формата на шлака. Шлаката се използва в 60-40%, извинявайте. 40% от този обем излиза под формата на шлака. Шлаката се използва в строителството като изолационни материали или други строителни. Този материал изобщо се използва допълнително, но за да може да придобиете цялата схема за производство на чугун, това е, ето, виждате, свързана цялата схема тук в това производство. Към тази схема има така наречените въздухонагреватели, които подгряват въздуха, така че да може да се повиши коефициентът на полезно действие на високата пещ. Отделно има компресорни станции, които вече навлизат в загретите калпери и така въздухът се подгрява и влиза в високата пещ. След като пещните газови определят топлината си на калперите, те могат да излезат през коминът на пещта. Но, разбира се, тези продукти, които разгледахме току-що, не се получават от чугун, понеже това са продукти, които са получени чрез пластична деформация. Тези продукти са изработени от стомана и всъщност суровината за стоманата е точно чугунът. И има няколко начина за добиване на стомана. Разбира се, промишлени методи. Това са конверторният метод, който е бърз метод за добиване на стомана, но той поради своят малък недостатък, че много бързо протича процеса, той е екзотермичен процес, без да използва използва химическата енергия от изгарянето, а не някаква друга енергия топлинна, за да може да се използва този кратък процес. Тичат слабо металургични процеси, така че не може да се осигури по-високо качество на самата продукция. Именно това са материали, които се използват предимно за строителните материали, като арматури или някакви други материали, които са с по-обикновено качество. Докато всички легирани стомани и всички стомани с контролиран състав се получава чрез така наречената електродъгова пещ с по електродъгов метод. Значи вие знаете там как се възбужда дъга при заваряването от електроди и метала. Тук по същия начин, само че тук електродите са графитни, възбужда се дъгата, разтопява се металът, след това какво тичат за някъде около 3-4 часа процесите на 3 часа обикновено са процесите на то зависи от стоманата, която ще се получи, от нейният състав. Са процесите свързани с рафинирането, с допълнителната обработка на стоманата, с анализът на химическият състав и оттам нататъка, след като са изпълнени тези цели, материалът той е на една хидравлична възглавница. Ето, както виждате тук на този повдигач се повдига левият край на тази пещ, като капакът, този свод с електродите се всъщност леко измества
и стоманата, готовата стомана се излива в а, тази огнеупорна кофа. Огнеупорната кофа, по-нататък след някаква извънспешна обработка, може да се обработи по начин такъв, че да се разлее или в кокила, или в непрекъснато леене чрез тази схема, която виждате тук. Непрекъснатото леене е един метод усъвършенстван на вълцуването, защото тези заготовки, които виждате като прътови заготовки с малки напречни сечения, които се получават по принцип чрез доста немалък брой вълцования, тук всъщност могат да бъдат получени само в един кристализатор с един вид, много бързо, с един вид една технологична операция, разбиване. И другото преимущество на непрекъснатото леене е, че, както виждате, тук няма при направената отливка няма така наречената смокнатина. Смокнатините евентуално са само при блокове, тилярските блокове, които са от този вид, и те излизат и се появяват в едни компенсатори, които се отстраняват и отиват на вторично притопяване. Така, след като бъдат изработени тези чрез вълцоването, значи чрез блуминкът и слябинкът обикновено чрез вълцоването се използва този лят блок, а за заготовките се използва или лятият блок, или непрекъснатото леене. Значи това е от непрекъснатото леене или пак от блуминкът и слябинкът, но вече по-рядко се използва блуминг слябинг за тези заготовки. И всъщност от слябите, както виждате, се получават различните видове листови материали, като тук включително се получават и шевните тръби. Вижте каква е схемата. Значи от лента, свива се лентата и след това може тази ивица да бъде заварена. Както ви прави впечатление, освен освен работни валци, имаме и опорни валци, за да може да се повиши от една страна степента на деформацията, от второ да се подобри и качеството на листът, който се получава. Така, тук са посочени как различните прътови заготовки преминават през така наречената серия от калибри. Серията от калибри помагат да се осъществят степени на деформация, които са възможни, за да се намали напречното или оформи напречното сечение на заготовката и да приеме формата, която желаем. И тук е посочен квадратно напречно сечение, кръгло и доколкото виждам и шестостен. Всички също всички блуми в този по-специален прокат също използват калибри, но калибрите тук в случая са малко по-специални. Така, и след като сме разгледали тези листови материали и заготовки, получени от вълцоването или от непрекъснатото леене, нека да видим какви други заготовки още могат да бъдат получени. И ето заготовката от вълцоването, която дава листовите ламарина, или включително това е схемата, която дава и самият профил, но профили могат да бъдат получени също и от пресоването. Това е схема C, свързана с пресоването. Или най-малко тези профили могат да бъдат използвани като изходен продукт за пресоването. Там се получават форми, които са с доста по-различна форма, която не може да бъде реализирана чрез вълцуване. Отделно от това, профилите, които се изработват
сортовият прокат, който се изработва чрез валцоването, служи за така нареченото щамповане и за изработването на изделие чрез щамповане. С подобна схема, как аз съм ви казвал и друг, подобна схема на пресоването и самото изтегляне на телове. Това са въпросите, свързани с заготовките. И сега, тъй като говорихме за заготовки, не може да не отбележиме и фактът, свързан с направата на подготовката на заготовки. И тук са посочени две: хомогенна отляво и действителна отдясно деформация. Хомогенната деформация, която би трябвало да се осъществи, ако нямаше триене, е точно това: с преместването на горната половинка, на подвижната половинка на инструмента, да се намалява височината за сметка на сечението на заготовката. И това да става по един равномерен начин, така че и това е, може би, евентуално идеалната деформация, която на практика не се случва, понеже на практика винаги имаме триене между инструментът и заготовката, и това триене пречи на тази част, граничната повърхност на заготовката да се движи с еднакви скорости при деформация. И колкото е по-голяма степента на деформация, толкова вече е тази бъчвообразност. Така че тези неща са свързани с коефициентът на триенето. При малки коефициенти на триене, разбира се, бъчвообразността е по-малка. И така, следва въпрос, свързан с изработването на вече конкретни форми. Какво с коването се подготвя, набира се обем и се прави подготвителен преход, така че той да може да бъде деформиран в точно определена конкретна форма, за да се избегне и самото изкълчване, се набира този диаметър, който е необходим. Но изкълчването се получава единствено когато нашата заготовка е с височина 2,5 пъти по-голяма от диаметъра. Запомнете тази стойност. Тя понякога много ни помага, за да може да получим уравнение, с което да изразиме неизвестните при определенето на изходна заготовка при обемно щамповане. След откритото обемно щамповане, което задължително излиза в заосенък отстрани, който допълнително се обработва, и за да се покаже, че нашият материал е стигнал, заосенъкът е винаги необходим, който той чрез неговото си променливо сечение служи да може да запълни и по-сложни деформационни пространства. Докато, освен това открито обемно щамповане, имаме и закрито обемно щамповане, където заготовката се определя изключително точно, без да може да излиза такъв материал по отношение на заосенъка, и ако материалът е в повече, всъщност няма да могат да бъдат получени точните размери и материалът отново може да бъде този дефект все пак може да бъде отстранен с допълнителна обработка. Но при по-малък материал всъщност ще има недостиг от запълване на деформационно пространство, което няма да бъде добре. И след като е направена нашата заготовка, следва направата на проверката или даването на различни механични свойства на нашето изделие. И тук са показани, но това обикновено се прави след като даже и нашата обработка се механически обработи. И тук са
показани твърдостта по Роквел на две структури, за които сме говорили в курса. Едната е перлита. Вижте перлитът колко е ниска твърдостта и започва някъде от 0,3% въглерод и нараства до 20 единици по Роквил при 1% въглерод. Докато мартинзитът нараства неговата твърдост още при малки стойности на въглеродът, но тук нарастването не е толкова чувствително, колкото при 0,4%, точно при конструкция с най-широко използване в практиката. И тази крива затихва при високите стойности на въглерод, които именно намират приложение единствено само за тези стойности на химическия състав, намират приложение само при инструменталното производство. Като другото нещо посочено на този слайд е връзката между твърдостта и якостта на опън. С нарастването на твърдостта спрямо въглеродното задържание, ние сме коментирали, че се променя и якостта на опън. Но какви са конкретните стойности при конкретни въглеродни съдържания, могат да се отчитат точно по скалите, които са посочени тук. И тази скала е за якостта на опън в мегапаскали, тази скала е в якостта на опън в друга мерна единица, по която не сме работили и може би няма да се случи да работи. Те, ако не се занимавате и с западна измерителна система, имам предвид американска, и тук е изменението на твърдостта, само че не по Роквел този път, а този път е по Бринел. Знаете, че Бринелът е метод за изпитване на предимно отгряти стомани. И така, след този въпрос следва въпросът как влияе химическият състав на стоманата върху свойствата на аустенитните, феритните и мартинзитните стомани. И тук, както ви прави впечатление, са посочени от една страна различните основни химически елемента, от друга страна са посочени и механичните свойства якост и удължение, отделно различният химичен състав прави така, че имаме аустенитни, феритни и мартинзитни стомани. И сега аустенитните стомани, какво са тези стомани, които са с по-голямо съдържание на хром и никел, и при тях силно се разширява коя област? Гама областта. Значи, след като говорим за аустенит, аустенитът е свързан с гама областта и при аустенитните стомани силно се разширява гама областта. И като се разшири тази област, какво може да се каже? Че тези стомани по принцип не се закаляват истински, а се закаляват без полиморфно превръщане, понеже точката AC3 пада до стайна температура. И така, с тези стомани няма всъщност полиморфно, няма действително или истинско закаляване. Но какво се наблюдава за свойствата? Свойствата са сравнително стабилни и са с най-високите свойства, като мегапаскали, какво по отношение на останалите, с изключение тук на една стомана, на тази, която е тази стомана, която виждате, но тя се дължи на по-специални свойства. Отделно, тук има две стомани с
какво? По-високи механични свойства, но като цяло устойчивост и стабилност механичните свойства имат алосинитните стомани при едно значително високо процент на удължение. Това не се среща при останалите стомани. Тук ви прави впечатление, че имаме какво? 20%, 5%. Тук най-високата стомана си запазва това противоречие, което съм казал, че колкото е по-висока якостта, толкова е по-малка пластичността. И така, феритните стомани са стомани с разширена феритна област и те са какво? Легирани само с хром. Обаче, както ви прави впечатление, всички тези стомани, които наблюдавате, са неръждаващи стомани, защото хромът е над 12%. Вие трябва да запомните, че когато хромът е над 12%, тези стомани са неръждясващи стомани. Добре, мисля, че този слайд го изяснихме и вървим нататъка, когато има една много зрелищна една много зрелищна фигура, която ми се иска да я коментирам с вас още сега, макар че допълнително ще разглеждаме процесите на заваряването. И какво? С концентрираният източник на топлина, който формира разтопяването на двата основни метала, се разпространява температурата, която която променя структурата. И ако тази температура при разпространението на температурата, ако тази скорост на охлаждане е свързана с химическият състав, тогава могат да проистичат някакви много съществени промени в структурата, които да се отразят на свойствата. И точно в тези условия се променят свойствата, включително могат да се появят и дефекти от родът на пукнатините, които са най-често студените пукнатини, защото те се появяват в околошевната зона. И така, нека да наблюдаваме какво става в околошевната зона. Значи първо в зоната на шива, вижте твърдостта от центърът расте към периферията и след това твърдостта намалява. Тук е основният метал. Значи, тук твърдостта най-накрая стига до една равновесна точка, която се установява. Защо? Защото тук в началото са различните структури. Най-често мартензитна, биенитна, сорбитна, трооститна и така. И това всичкото е заради различният химичен състав и за различната степен на охлаждане. Тук ето е посочен, че когато имаме много високи нива на лигиране, винаги ще се получи. Или високи нива на лигираност може да не са много високи. Винаги може да се получи мартензитна структура при голямата степен на охлаждане. А с това, с въглеродният еквивалент, който изразява химическия състав в определено съотношение, намалява какво? Намалява възможността за получаване или задобиване на мартензитна структура и всъщност основната структура, която е феритоперлитът, може да остане и при по-високи степени на охлаждане. Но това е за въглеродните незакаляеми стомани. Така, и сега им беше интересен въпросът. Защо с увеличаването на твърдостта, точно там, където е най-висока твърдостта, не е толкова висока якостта. И това на този въпрос отговаря последният начин, че обикновено тези области, където са веднага в околошевната зона, са обикновено окрехкостени зони, които тяхната якост не е толкова голяма. Но какво всъщност се случва?
И точно при тези области там са ниски пластичните свойства. Но там, където имаме какво добра, относително ниска какво твърдост, относително добра якост, може да имаме и добра понякога пластичност, което е свързано пак отново с феритоперлитната структура, която е структурата на основният материал. В последната фигурка са посочени образците, които са взети от самият заварачен шеф. В централната зона на тази фигура виждате заварачния шеф и от него са взети няколко образци. Един образец е взет за якост на по 3 образеца са взети за якост на удар и то от различни части на на зоната на термично влияние. Взети са образци за изпитване на опън, образци за изпитване на огъване и това е схемата за взимането на образците по определен стандарт. Така, и след като сме разгледали този случай, искам да обърна внимание на още един въпрос, свързан с какво уягчаването. И това е какво уягчаването, освен чрез химичен състав, може да настъпи чрез степен на пластично деформиране. Тук е посочена една такава схема, как геометричните размери, как геометричната промяна на размерите може да доведе до уягчаване чрез степента на деформация. И това е какво свързано с повишаването на двете якостни свойства, всъщност намаляването на якостта. И така, какво тук може да се види, когато се сравнат отнесат размерите 1 см към 16 мм, може да се види, че степента на деформация началото спрямо краят е точно 84%. Това е сравнително висок размер на редукция или точно доста висока степен на деформация. И след малко може да си отговориме какво настъпва при такава точно деформация. Но, когато говорим за валцуване по принцип, трябва да знаем и още едно свойство, което се нарича анизотропия. Това е свойството за промяната на свойствата на листа в различните области на различните ъгли на листът след валцуване. И тук се вижда как точно направленията, които са изследвани направленията, които са изследвани от листът и проветки взети от лист, те са изпитани на якост и на удължаване. Удължаването е получено след изпитването на опън. И така, вижте какво се наблюдава, че най-висока е якостта, относително висока е якостта при При нула разпределение, значи при такова направление, съвпадащо с посоката на направлението на на движение, и след това всяко едно направление намалява тези якостни свойства, като най-ниска е стойността на якостите при 45 градуса в този случай, но там пък пластичността е най-добра. И така, има връзка между якост и пластичност, знаете го това, говорили сме го, коментирали сме го, но нека да видим един малко по-различен, да видим процентът на деформация в малко по-различен ъгъл, един такова визуален подход, който ни показва това е степен на деформация, който е само 10%.
Последният фигурка D е степен на деформация 90%. Всъщност, в началото нашата структура преди деформацията ще е близка до тази, а в края нашата структура ще е близка до тази. Но това е характерно само за структурата, която е осъществявана на студено. Всичко, което се извършва, увеличаването, което се извършва на горещо, може да протичат такива променящи структурата процеси, но ще има и процес на разякчаване, който отново ще възвърне първоначалната равностна структура. И така вървим към самите формообразуващи операции, свързани с какво? Самото деформиране на листа. Значи имаме така нареченото огъване, имаме самото така нареченото дълбоко изтегляне чрез матрица и Пуансон, от които се получават различни детайли тип чаша. Това са различните консервени кутии, различните пожарогасители, бутилки за втечнен газ, които как се правят? Първо се правят две полудена и след това те се заваряват. А тук тази заготовка на огъването е просто приемането на листът на друга форма, свързана с това са обикновено така наречените направата на улуците се правят по този начин. И така, нека да видим и за да може да се осъществят тези два вида обработки, задължително те се предшестват от разделителни обработки, които разделят листа на отделни части, свързани с размерите, които ще обработваме. И тук е това последното, което го казах за горещата деформация, се вижда, че когато деформацията е гореща, значи протичат такива деформационни процеси, но те са съпътствани с събирателна рекристализация и отново отново се получават равносни кристали и може да протече процес на допълнителна деформация, без да се уярчава нашият материал. И така на мен ми се иска да обърнем сега процеси. Внимание малко и на заготовките, получени чрез гледане. И тук съм попитал какъв метод се използва. Макар че виждате чирупка, това не е чирупковото формоване, това е формоването свързано с... Това е формата, получена чрез восъчните модели. След малко ще обърна внимание на този метод, който ще видите, че това е включително и метод за направата на художествени изделия, като различни статуетки и различни форми с много прецизна повърхност. Но има една особеност, когато говорим за леенето, и вие знаете, че там леенето отстъпва малко по качество по якостни параметри на щамповането, защото там структурата е дендритна, но има разлика, има възможност да се контролира този процес чрез така нареченият параметър DAS. DAS-ът е това е процесът на кристализация, как формирането на зърната и как се получава тези дендритни, това разстояние, формирането на няколко зърна в едно така нареченото рамо, в едно нареченото рамо се нарича DAS. И когато този DAS е минимален, тогава, ето тук вижте, това е на тази ос изменението на DAS, тук са изменението на характеристиките, якостните и пластичните характеристики от ляво и от дясно. И когато стойността на DAS-ът е ниска или минимална, тогава тези стойности са високи. Така че този въпрос, свързан с качеството на лятата повърхност като якостни показатели, също може да бъде управляван чрез кристализационният процес, чрез процесът, свързан с това, което
се добавя в самата стопилка. Сега, не искам да се изтъкне като някакво нескромност, но в областта на алуминиевите джанти, всъщност с колежка от Институтът по металознание, която е моя състудентка Румяна Лазарова, ние направихме едно такова изследване за джанти, което в 6 сечения от джантата ние моделирахме процесът на DAS стойностите, в зависимост от 4 параметра на процесът на леене. И намерихме 2 решения, в които DAS-ът има едновременно минимални стойности на тези две сечения, 2 стойности на 2 решения за в 6 сечения има минимални стойности на този метод на леене. И така, когато се говори въобще за кристализационни процеси, значи, ние трябва да имаме предвид продуктите, които изработване. Те може да са от метал, от стъкло или от пластмаси. И тук, съответно, първо в началото ще обърнем внимание на металните, всъщност методите за направата на отливки чрез метали и ще кажем по няколко думи за стъклата и за при пластмасите как се осъществяват процесът на леене. И нека първо да видим цялата класификация на отливките. Тази класификация на методите всъщност е какво? Ето, вие виждате пясъчна форма в най-типичен учебен методически пример. Виждате моделът. Отстрани какво? Отстрани е марката за сърце, която какво има дължина и диаметър. И те, когато се какво проектират, диаметърът и дължината може да бъде получено получите самото сърце, ако е просто сърце от единият край до другият край да е едно и също. Тогава всъщност ще може какво? Да се заложи сърцето в формата, да се затвори формата, да се налее през точно определен отвор и да се получи готовата отливка, която виждате в случая е една тръбна заготовка, просто защото примерът е такъв. Но вече започваме с усъвършенстването на методите и с подобряване качеството на методите, за да може да се подобри какво производителността, вече какво тези доста трудни методи на изработването на формите се заместват с моделно-касова и постоянна екипировка. И това са всъщност металните форми или кокилите. И тази екипировка служи за направата на вече, ето тук е дадено детайл, пак обаче с ограничена с ограничена форма, защото сложни са начините на изработването на металните инструменти. И могат да се използват сърца, търси са начини за за конструкция, която е по-рационална и тези методи, част от тях сме разгледали в предишни лекции, но тук се съкращава времето за обработката и може все пак да бъде в някаква първоначална начин на управление на кристализационния процес да бъде осъществена чрез подгряването на самата кокила. Или тази кокила, тя може би и по естествен начин ще се закрие след точно определен брой заливане. След това започват методите на леене под налягане. Тук задължително формата е метална. Това е метод за леене със студена камера. Разтопеният метал влиза в този отвор, в този цилиндър, който вече присъединена вече форма, какво буталото да оплътни течният метал
и така да се получи самата форма. След това какво? Буталото се отстранява по обратен път, отваря се формата и излиза готовото изделие. И тук, когато одеве ви казах за художествено леене, имах предвид точно този вид леене, който е с какво? С восъчните модели. Тук статуетката се вижда как е в обърната форма. Това е какво? Фигура на жена с ръка, която е протегната. И част от какво трябва за да се получи фигурата, трябва да се примахне лейковата система. Какво? Това е восъчен модел направен от восък, който задължително се какво? Потапя в суспенсия от кварцов пясък и кварцово брашно и водно стъкло. Получава се различната увивка и тя си поръсва с кварцов пясък и така се получава кора, която след изпичането, ето вижте, обратно се става изпичането, восъкът се разтопява и след това той е освободил мястото, където ще влезе течният метал. Така, когато говорим за различни метали, съществено влияние, най-вече при цинтробежното леене, е така нареченото какво? Най-вече известното относително тегло. Както ви прави впечатление, тук са сравнени 3 алуминиеви сплави с какво? Малки различия и те са точно тази добавка, която се добавя. Вижте, чистите алуминий има какво? 2,7 грама на сантиметър кубичен. Ако прибавим силиций, това тегло спада с 5 десети. Ако се прибави мед, това тегло се нараства с 11 стотни. Така че има разлика в химическия състав върху тази величина. Но това ви го казвам, защото обикновено в практиката се търсят материали с специфична якост и обикновено в транспорта, знаете, че алуминият е един от тези материали. Той има значително по-ниска, 3 и няколко пъти по-ниска относително тегло от стомана. Ето вижте, стоманата е 7,82, а пък алуминият е 2,70 и съобразно какво? Неговите механични качества, там където те удовлетворяват изискването на потребителят, винаги ще се предпочита алуминий заради по-ниското тегло. Макар че, знаете, че ние сме разглеждали графики, алуминият е значително или малко по-скъп от стоманата. Няколко пъти по-скъп от стоманата. И така, вървим още малко по леярските методи, свързани с, ето вече, тук се виждат разграничение на леярските методи, чрез какво? Метод свързан с ръчно формоване, двете части са разделени на модела. След това, ако искаме някакво усъвършенстване на тая екипировка моделно-касова, тези две части ги разполагаме върху моделна плоча. Формираме първо едната форма или втората форма, разполагаме леярското сърце, което го виждате тук. И така може да получим двете леярски форми, обаче те са ръчно формовани. Ако искаме действително изцяло да механизираме процесът, задължително ще трябва да направим така наречената метална блания. И тази метална блания, виждате вече как изглеждат. Ето тук 4 отвора, които застават на работната машина и на две отделни машини се правят отделно частите, които ви показвам тук. И всъщност горната част е свързана с тази част, която тук има и компенсатор, който не разрешава към най-масивната част да се образуват така наречените смукнатини.
Тук отново в оранжево или кафяво виждате самата заготовка. Има и един така наречен охладител или или поддържаш сърцето, понеже сърцето тук е конзолно, но то е доста изнесено в хоризонтална посока. Все пак трябва да има една опора и тази опора играе ролята и на опора, и на а, кристализатор. Около него започва да кристализира самият метал. И така, нека да се движиме по презентацията. Тук са посочени относителното свиване на различни видови сплави и както ви прави впечатление, най-високо е свиването при мангановите стомани, това е 2,6%. И значи, това е материалът, който има най-сериозни проблеми при работа и той ще даде и съответно и най-много дефекти, които могат да излезат като дефекти, които са свързани с лиарството. Отделно чугуна има свиване някъде около 1%, а 1,3% е материалът, който е свързан с цветните материали. Ето алуминиеви, магнезиеви сплави са 1,3%. 1,3%, извинявайте. И така, тук отделно сега са разгледани по-отделно всеки един от методите е разгледан и първият от тях е черупковата метална планя. Моделът е разположен на метална плоча, която се нагрява предварително, разполага се в горната част на бункер, бункерът се завърта на 180 градуса, отново тук се формира кора, защото в самата формировъчна смес имаме 6% бакелит. И след формирането на тази кора следва отстраняването на металната бланя с кората, изпичане на тази кора, отстраняване на кората, слепване на корите на една, две или няколко форми, така че да се формира самата кухина, уплътняване на кухината в форма с формировъчна смес и следва процесът на заливане на черупката. Това е процес, който все още намира приложение в машиностроенето и приборостроенето. Лесен за автоматизация. И така, следва това, което преди малко изяснихме с черупковото леене. Тук, понеже моделите са малки, те се навързват в обща лейкова система, за да може с един начин на обработка да се обработят едновременно няколко модела. Но за да се повиши тънколивкостта, моделите се заливат докато извадат от пещите, които се изпичат. И така стигаме до леенето в студена камера, която защо се нарича студена камерата? Понеже това е през формата, в която се изработва отливката, но самият течен метал се разтопява извън тази конфигурация, извън тази система. Значи отделно имаме тигел и отделно този метал се транспортира отделно с някакъв дозатор и с някакъв допълнителен съд, чрез в това пространство, в тази камера, която ще служи за нагнетяването на течният метал. И така при затворена щампа следва движение на буталото. След това буталото се издърпва, предлага се усилие и налягане. Се прилага на течен метал. След това както се вижда от буталото е издърпано в камерата изцяло отново надясно, както тогава може да бъде издърпана и самата
подвижна част на матрицата или на пресформата и се вижда как е получена пак отново в кафяво или оранжево, какво? Нашата отливка. За избутването на отливката от кокилата или от пресформата служат тези два избутвача, които са много характерни за този начин на изработване. Сега може да видите една принципна установка такава. Какво? Механика да следва какво подвижна и неподвижна форма, механизъм за движение на подвижната форма и отделно след това механизъм за какво то се казва, тук е написано изстрелване. Изстрелване или натиск на самата стопилка. Като посочени са движенията на инструмента, посочено е какво. Това са, вижте, тук са шарнири и лостове, които затварят тази форма. Отделно какво? Странично става изваждането на самата отливка. Тук не се виждат избутвачи, те са вградени вградени са само в самата матрица. И така, нека да видим сега каква е разликата при горещото леенето в гореща камера. Ами тук, както ви казах, вече ето вижда се, че тигилът, от който снабдява течен метал, е свързан отново с матрицата, която изглежда по същият начин, само че има пряка връзка между течен метал и тази матрица без метала да се внася допълнително. И тогава при затворена матрица, както е в случаят на номер 1, може да се предприеме действие за избутване на буталото, така че да се изстреля метал в формата. Най-уязвимото място е този накрайник, който се нарича понякога и гъши врат, защото поради своята форма, защото той е подложен на най-така екстремални условия на работа. Именно заради него не могат да се леят не само заради него, но по принцип той е най-уязвим на високи температури и трудно се леят материали над 6-700 градуса работна температура. Така че това е характерно за този начин на леене. Тук се виждат отново избутвачите. Вижда се че запълва се това пространство на пресформата с придвижването на буталото надолу. След това отново буталото се връща нагоре и се отваря самата матрица. Това, което казах за материалите, тук съм посочил и нетипични материали, свързани с тези материали, които са свойства на материалите, които най-често се използват, да видите все пак какъв е, да имате представа за свойства. Значи свойствата са някъде около 300 мегапаскала, удължението не е много ниско, от 10 до 25%. Естествено, якостта на Open е това 300 мегапаскала, около 300 мегапаскала, границата на провлачване е някъде на половината на тези паскали. И така, това е характерно за тези материали. И за да завършим етапът на леенето на метални метални
заготовки. Аз съм приготвил нещо, което не е казано в курса до сега. Това е именно за леенето на метално стъкло. Какво се характеризира металното стъкло? Че той има аморфна структура. Тук съм посочил съвсем схематично каква е структурата на металите и каква е структурата на полимерите и какво и на металните стъкла. Вижте, едната е подредена, а другата е без порядък. И всъщност, за да може тя се характеризира тази неподредена структура с точно специфични свойства, които нямат металите, които имат точно определени приложения, които имат по-различни електропроводими свойства, по-различни магнитни свойства. И с това тези материали имат по-ценно приложение, макар че тяхната цена не е много ниска, защото начинът на получаване и апаратурата, която се използва, е доста специфична и трудна за обслужване. Тук може да се наблюдава схема на тази апаратура. Значи имаме въртящ се барабан с много висока скорост, върху който веднага се охлажда, пада и се охлажда струя метал, който се превръща веднага в стопилка, която има неподредена аморфна структура. Както ви прави впечатление, тук дискът е казан, за да може да се охлажда и да е бързо топлоотдаването, е меден диска, а това е тигелът с течният метал. Разбира се, има метали, подходящи за получаването на аморфни метали, които са метални стъкла. И завършвам разделът с леенето с две таблици, едната от които е свързана с повърхностната грапавост при различни металообработващи процеси. И тук е сравнено какво? Сравнено е леенето в постоянни форми, студеното вълцоване, пресоването, прецизното леене, леенето в кокили, коването и деформирането чрез щамповане, горещото вълцоване и леенето в пясъчни форми. И така, както ви прави впечатление, един от най-точните методи. Първо, какво леенето в пясъчни форми не е толкова точен метод. По-точен метод е деформирането на заготовките, но той дава след това придава своята точност по отношение на грапавост, придава своята точност на постоянните кокили и методите за прецизно леене. Тук, разбира се, всичко е дадено в диапазон, тъй като обикновено така се прави на практика. И всъщност леенето под налягане в такива прес форми е един от най-точните по отношение на грапавост методи. И така, тук също са посочени разходите пък на инструмент, оборудване и труд при различни методи. И какво? Тук е посочена и производителността. Посочени са центробежно леене, матрици или леене в килни форми. Посочено е пясъчни форми и така, черупково форми. С L е ниско, M е средно, а high е високи разходи. Тук разходите за матрици може да видите, разходите за екипировка, разходите за труд и съответно самата производителност. И производителността в матриците на час е какво?
матриците, ленито с матрици някъде около 200 единици на час. Докато при пясъчните форми е 10 пъти по-малка, защото тогава трябва да се направи формата, трябва да се разтопи металът и да се залее тази форма, да се изработят сърцата и да се залее тази форма. И така, сега се обръщаме към направата на обработката на стъклени. Методите за обработване на стъкла. Значи, както ви знаете, те се получават най-често от кварцови пясъци, които трябва да бъдат разтопени. След това следва формиране на стъклото. Това е най-общата технология по различни методи. И след това следва термичната обработка на това стъкло. И това са 3 начина, или 4 схеми, които дават обработката на самите начини на стъклото. Разтопена заготовка, която се върти в въртяща се форма и формира профилът. Профилът на това, който желаете да получите. Метод на щамповане, пак на гореща обработка, гореща заготовка и така се формира пространството, което трябва да пространството, което формирате, дава заготовката и най-накрая имаме заготовка, след която следва направата за най-различни колби, най-различни стъклени бутилки. Това е пак заготовка, която се деформира с въздух. След това тя се премества в друго пространство, за друг преход. И както виждате, тук има хлабина, която след това отново с въздух, тази хлабина се изпълва, но всичко това става в нагрято състояние. Този процес се казва процес на духане на стъклото. И най-накрая тук виждате начините за получаване на на метални стъкла. Не точно метални, извинявайте. На обработката на плоски стъкла или тръби. Това са 2 схеми. Чрез поддържащи ролки, разтопен отново метал, разтопена сплав, която е свързана с характеристиките на стъклото. И така, след това може да видим при пластмасите как стои въпросът. Това е едношнеков изтрудер за производство на пластмаси и еластомери. Суровината се поставя в бункер. Има този шнек се върти. Значи, вие знаете, предполагам, действието на шнека. Всички може би са виждали. То не е много академично, но как се пълнат суджуци по време на Коледа, която предстои, така че вие знаете как може да бъде получена този продукт, който излиза през матрицата, която се вижда тук. Има отново поддържащи ролки, които изтеглят съответно готовата продукция. И така, нека да видим действителност работа на изтрудер с точно определена форма на щампата. Вече това не е точно, това е за конкретна форма, която виждате по-отдолу. Тя е с ботален винт, този изтрудер и отново работи под налег. По този начин се правят и ето как се правят и самите бутилки от пластмаса. С това днескашната лекция завърши. Ако имате някакви въпроси, с удоволствие ще мога да ви отговоря на тях.